Какво прави пче? Това е клипче, който е меко казано отвратително. Става за момиче, което се маха тампона и го измъква до край. Хората, които няма да издържат, моля да не го гледат, защото е направо за повръщане. Затова нека да го пуснем и да го минем набързо да видим какво ще стане. Ето го, извадил го е. А как да ви го докажа и сега? Ето, маха сегашните. Биха ма тръпки. Ай, по-бързо, ма. Пача, отвратително е. Ето, извади го, продължаваме напред. И да видим като го изпуква. Аре, смучвай го до края. Ето го. Нека да го видим просто. Изчакайте малко. Значи, посетителите са доста. Няма да отричам, че са 1 милион 543 626 гледания има. Добре е между другото. Но искам да кажа единствено, че смучиш тампона. Не съм жена да го кажа, ама мисля, че това е отвратително. Не мисля, аз знам, че това е отвратително. Ще сложа някакво в описанието. Значи няма как да ни ви оставя да го гледате този видеоклип. И 100% го е направила за лайк. Клипа ми го прави един приятел. Приятелят ми го е намерил, разбира се, от тази, която го е пуснала в YouTube. От българските влогари. Мирела Диско. И да. Това е. Надявам се да ни ви хареса, защото на никой няма да му хареса. Има 6415 последователи в Twitter и 129 последователи в Google. И ми се видим следващия път. Бай, пче!